this is Greek Theatre. Радвам се, че тези от вас, които са на време, са подготвили сърцата си, умовете си, помолили се за служението днес, помолили се за това Господ да ги научи на нещо, да им помогне да приемат и да бъдат покорни на Божието Слово, да бъдат подготвени за поклонение. Всъщност за това сме дошли. Поздравяваме тези, които скоро не са били между нас, като сестра доктор Ценка Михайлова. Успяваме да се съвземе от дългото пътуване по този ден и ако има нещо да ни каже, по време на свещенията ще се радваме да чуем. Ако има други гости, добре са дошли. Нека да се изправим за за Божието Слово и да имаме няколко минути в моление. И така, моля ви, брати, поради Божиите милости, да представите телата си жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И не дайте се съобразява с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Амин. Господи, искаме да се съобразим с Твоето Слово, а не с света. Искаме да представим себе си всичко това, което сме, като жива жертва пред Твоя алтар. Господи, благодарим Ти за скъпата цена, с която сме скупени, за жертвата на кръста. Благодарим Ти за припомнянето на Твоето обещание, което имаме Твоето Слово, на нашата отговорност и призивът да представим себе си пред Тебе. Помогни ни за това да го направим в пълнота, да се радваме по един вътрешен и духовен начин, а тези от нас, които са дошли със своите неволи, грижи, скърби, тревоги, да ги оставят пред трона на Отца, за да получим опека, насърчение и благодат. Молим това в името на Исус, когато възпяваме. Амин. Господи, в Твоя храм. Песен 7. Thank you.
чрез молитва заедно към в Христа. Той е помощта. Thank you.
да има нашия ответен прочит, който ще може да вземе местата си. Който е част от книгата Псалми. Това е целият 133-ти псалом. Ще ви бъде изписан само на екрана, тъй като не е в сборника с отрътна четива. Но е истинско Божие слово, което говори за единство на тяло, Христово църква. Тези, които има програма от задната страна. Ето колко е добро и колко угодно да живее братя в единодушие. Угодно е като у нас съвсем умирано това, което слизаше на вратата, а ароната брата, което се стичаше в вратата на обрежите. Угодно е като ермонската роса, която слиза на сионските хълмове. Защото Господ там изгръща водозволението, живота на човека. Амин. Можем да разберем защо е угодна росата, която слиза. Защото тя напоява, тя освежава растенията. Колко е важна росата. Дори можем първи момент, четейки тези думи, да сваним защо е угодно това скъпо мило, което слиза надолу по брадата на Арон и се стича по реката на одежите му. Един ли цапа остава с тези одежди? Това е помазанието от Бога, за което ние купнеме. Нека да продължим с едно в Христа. Това е 525-та песен, Едно в Христа. И по какво?
Нека да се справим да чуем Божието Слово, което за нас се намира тази сутрин върху текст от книгата Послание на апостол Ефес. Павел към Ефесяни, глава 4, от стихове 11 до 16. Ефесяни 4, 11 до 16. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, а други пастори и учители, с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за съзиждането на Христовото тяло, докато всички достигнем в единство на вярата и в познаването на Божия Син в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота. За да не бъдем вече деца блъскани и завличани от всеки вятър на учение, чрез човешката заблуда, в лукавство, по измами и хитрости, но действащи истинно в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, от когото цялото тяло, сглобявано и свързано чрез службата на всяка става, според съразмерното действие на всяка една част, изработва растенето на тялото за своето насетание в любовта. Амин. Нека се молим. Господи, благодарим Ти за тази метафора, за това, че ние сме пред Тебе като едно тяло. Благодарим Ти за това, че Ти си главата на това тяло. И ние като части сме много различни, но сме Твои свързани в единство, в истината и в любовта. Не само в истината и не само в любовта, но и в истината и любовта. Благодарим Ти за тази истина, която се открива на нас. Благодарим Ти за делото на Духа в нас, който ни припомня спасителната история, изкупителната история. Господ Исус Христос издигнат на кръста за всеки един от нас. Но ние знаем, че Той не остана там, не остана и в гроба, но беше издигнат още по-високо, дясно на Отца. И като ходатай днес приема нашите слаби стенания, молитви и ходатайства за нас пред Отец. Благодарим Ти, Боже, за това, че приемаш всяка една молитва в името на Твоя Син. За това, че като части на Твоето тяло ние можем да се храним, да израстваме заедно, по-отделно и заедно в този организъм, в който си ни свързал. Защото никой не може да напредва в пътя на вярата, ако отделен от Твоето тяло. И сега заедно искаме да изразим нашата признателност, благодарност към Тебе за всичко, което сме имали, което имаме, което знаем и което си ни научил, което си ни показал. Благодарим Ти за това, че като се обърнем назад, виждаме милости, благословение, виждаме и трудности, и страдания, и болка, които си допускал, които обаче са ни довеждали по-близо до Тебе. Благодарим Ти и за тях. И Те молим и през новата година да не държиш при себе си и ако е това Твоят начин да ни приближаваш, дай ни търпение, дай ни да можем да устояваме, дай ни мъдрост да приемаме всичко, което е от Тебе и да отхвърляме всичко, което е от Сатана, от този свят. Молим си, Господи, да благослови семействата, които са представени тук, лично и по-отделно и тези, които не са, защото са болни, защото имат различни проблеми, такива, които още не са предали сърцата си на Тебе и, и Ти ги чакаш, молим Те да ги благословиш. Молим се за възстановяването на Теодор, който премина през изминалата седмица през тежки период, тежък период, както и радост. Благодарим Ти за
семейство Владимирови, им дай търпение, сила и благодат. Молим се и за Давид, който също премина през интервенция, но се възстановява и може да ти благодари и да те слави за това, че е бил и на изпит, като първи изпит, като студент. Благодарим ти за него и за Роси Петкова и за други, които се възстановяват. Молим те да подкрепяш всички, които още се колебаят, и дадеш сигурност и увереност на тези, които имат съмнение в това дали са в твой път, какво трябва още да направят. Учи ни, Господи, молим те, благослови децата и училището, така че да ги вразумяваш в пътя на истината. Сега всички издигаме поглед към Тебе в една обща молитва, която казваме заедно. Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежда в изкушение, не изгради нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Децата отиват на своите занимания на гемото училище, а ние продължаваме назидава. Това тяло се казва, че има ръст. Този ръст в 12 стих е, 13 стих се говори като ръст в Христовата пълнота. В 15 стих се казва, че трябва да пораснем според главата Христос. Чрез него тялото е сглобявано и свързано чрез ставите. Има една съразмерност в крайна сметка, което трябва да доведе един общ растеж в стих 16. И това е едно от най-дългите изречения в Новия Завет. Изобщо, което се съдържа цялото богословие и практика на църквата. И тази илюстрация на апостола за църквата Христовата като тяло не води до да използвам текста като основа за стратегията на нашата църква. Как да функционираме като църква през 2018 година и по-нататък. Как да функционираме заедно? Или както функционира едно тяло? Ясно е, че апостолът заимства думи, които най-вероятно са взети от писатели медици, като Хипократ. Защо не и от доктор Лука, който е бил
дълго време сподвижник заедно с Него. Бог е създал всяко тяло да функционира чрез много системи, между които най-важните са сърдечно-съдовата, дихателната, храносмилателната, опорно-двигателната и нервна система. Разбира се, има и други, но няма да стигне времето да се спираме толкова подробно на тях. Така че, ние знаем, че в тялото има артерии, вени, които чрез сърцето разнасят кръвта из целия организъм. Освен това имаме бели дробове, които ни снабдяват с кислород. Имаме стомах и черва, които отговарят за снабдяването на организма с хранителни вещества. Тялото ни има кости, мускули, сухожилия, които ни помагат да се движим, да действаме. Имаме главен мозък, костен мозък, имаме нервни възли, окончания, които осигуряват всички наши възприятия, обратни връзки. Тялото функционира с тези системи. По подобен начин и църквата, която Бог нарича Христово тяло, има своите системи. Те са поклонение, споделяне на благовестието, ученичество, настойничество, служение или грижене. Целта ни тази сутрин е да балансираме действието ни на тялото през годината. Да осъзнаем колко е важно, колко са важни всяка една от тези системи за нас. Няма никаква друга цел, освен това, като сме включени в тялото, да съдействаме за неговия растеж, израствайки и ние самите лично в Христос. И ето как мисля, че най-удачно да ги съпоставим, вземайки предвид тяхната важност и значимост за целия организъм. Поклонението съответства на сърдечно-съдовата система. Споделянето на благовестието може би съответства на дихателната система. Ученичеството на смилателната, настойничеството на опорно-двигателната и служението на нервната система. Най-напред ще спрем вниманието ви върху поклонението като част от богослужението, като система. Поклонението може да се увеличи на сърдечно-съдовата система, защото сърцето е органът, който движи кръвта, а пък кръвта, казва словото, е живота. В духовен смисъл сърцето се взема като преобраз на същността на човека. Мисли, чувства, воля. Така че ще спомена няколко елемента на поклонението. Най-важно е молитвата и става въпрос за задълбочената молитва. Не е изговарянето на заучени молитвени думи, молитва, която истински представя, с която истински представяме себе си пред Бога. Определението за истинско поклонение добре е казано от същия апостол в 12 глава на Римляни, с което аз започна. И тъй, братя, поради Божиите милости, представете телата си, жертва жива, свята, благоугодна на Бога като ваше духовно служение. И не се съобразявайте с този свят, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете каква е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Молитвата ни свързва с Него и ни дава възможност да узнаем какво иска да направим, каква е Божията воля. И това идва. В стария аспект, свещеникът вземаше кръвта на жертвеното животно, помазваше олтаря, останалата част се изгаряше на олтаря и това беше, което Бог приемаше. Исус умря на кръста. Ние вече няма нужда да принасяме жертви. Но има една жертва, за която тук се говори, трябва да правим. Всеки път, когато идем в неговото присъствие на поклонение, общо поклонение. И това е да представим себе си на Бога като жертва, жива, свята и угодна на Бога.
Това става чрез задълбочената молитва. Искам да помоля брат Чавдар да вземе стола си, да го сложи тук и да средата и да седне. Представете си, че този стол е олтар за жертва. Това е олтар. И той е жертва. Той символизира всеки един от нас, който идваме на поклонение в неделя сутрин. Текстът за Римляни 12:1 ни казва, че трябва да представим напълно себе си. Не само част от себе си, но напълно себе си. Представил ли е брат Чавдар напълно себе си? Как мислите? Всичките ли части на тялото са на стола, което му дава? Не. Краката са на пода. Разбира се, тук има елемент на закачка, но истината е, че много често ние не представяме напълно себе си. Задържаме нещо за нас. Огорчение, мисли, настроение срещу някой, къща, професия. Неща, които не са напълно предадени на Бога. И опитваме да задържим части на себе си, за себе си, а не на Бога. Истинското поклонение е наистина важно. И всеки ден в живота си ние трябва да изпитваме себе си, като моля Господ да ни очиства и да ни прости греховете. Благодаря на тази черта. Според една сентенция, църквата марширува на коленете си. Няма да го карам да марширува на коленете си. Представете си. Църквата марширува на коленете си. Тоест, църквата се движи, църквата изявява живота в молитвата на коленете си. Исус казва, че неговото царство ще събори стените на ада. Ние трябва да се превърнем в мъже и жени на молитвата. И това е служението на молитвата в системата на поклонението по време на богослужение. Друг елемент, друга форма на поклонение е служението на посланието, на проповядването на Божието Слово. Един ден на небето няма да има нужда от проповеди, защото всички ще бъдем спасени. Истината ще бъде пред нас в пълнота. Но до тогава обаче, проповедта, посланието е средството, чрез което благовестието на Христос достига до сърцата и живота на хората. Дали проповядването от тамбона предизвиква у нас вълнение, дали веста, която се представя, е вълнуваща, дали е потикваща, може да се молим за това след малко. Служението на Бога. Има и служение на хвалението на музиката в системата на поклонение. Ние не възможно да славим Бога и да се покланяме заедно с песни. Песните трябва да са с радост в сърцето и да говорят за това как се предаваме на Него. И повечето от тези песни, които ние пеем, които знаем, по-малко знаем и са една генерална репетиция за всеки един от нас за поклонението, което ще бъде един ден на небето. Таинствата са друга форма на поклонението. Кръщението е еднократен акт, таинство, но Господната трапеза е многократна. И това сме призовавани да правим, докато Христос дойде. Друга форма в системата на поклонението е служението на свидетелство. Имаме нужда по-често по време на богослужение да чуваме някой да разказва за това как е дошъл на Христос. Каква е историята на неговата вяра. Пътят, който по начинът, по който е дошъл при Бога,
Какъв е бил живота му преди? Как е дошъл при Христос? Какво Христос е променил и направил в него? Това, тези свидетелства в рамките на общото поклонение са толкова важни за нас, които дълго време сме християни, то ни напомня тези свидетелства, тези истории ни напомнят за начина, по който ние сме дошли и че изискват едно умиление за това, че живота в Христос е реален. Значи Святия Дух и днес действа тези, които се съмняват в това. А за най-новите хора това е начин да потикнат другите и да изпитат подобно преживяване с Христос. Така че това са формите, които изборихме. Нека се молим нашето богослужение да се превърнат в вълнуващо и това да бъде нашата централна молитва, да представим себе си напълно на Бога. Нека се молим, ще помоля двама души от събранието да ни водят в молитва по темите, които до тук изброих. Нека се молим. Тези от вас, които желаят да ни водят, нека да се изправят да ни водят в молитва. Чрез Святия Дух ти даде за събранието и за църквата Христова ни да бъдат апостоли, други пророци, други учители, други пастири и благодетели. И това е със едничката цел за делото на служението и за назидаването на цялото Христова. Нека да имаме тази благодат от тебе и в днешния ден. Във всичко това, което се сподели до тук, да растем в Твоята любов, в познаването и в това чудно дело, в назидаването, което ти искаш за Христовото тяло, за да разпознаваме времената, да представим себе си в жертва жива, свята, духовна, благоволна на Тебе и да се преобразяваме, така както е Твоя отговор, чрез Божието Слово, за да може да имаме това угодно на Тебе служение и това израстване в църквата, която да бъде като едно в Христа. Моля Те, благослови молитвите ни в този чуден молитвен час, когато можем да изляваме сърцата си, да представим себе си пред Тебе. Тъй като Ти знаеш всичко за нас, още преди да си ни обикал, но сега, когато сме изкупени с Святата кръв на Господ Исус Христос. С това чудно знание, което ни дава съществото, благодат, че не сме свои си, а сме Твои. И не живеем вече за себе си, за това, което умря и възкръсна за нас. Те молим да благословиш на всеки един от нас. Свидетелството, молитвата и поклежа в Христовото тяло за тази любов за приятел. И днес се споменава. В святото име на Господ Исус Христос. Моли и проси. Благодаря.
Ваше Господи, Спасител Исус Христос, отделяше на Симон. Той се удоволстваше в това общение с Теб, Отче. Така и ние да научиш и да вложиш на сърцата ни. Молитвите ни да бъдат удоволствие и радост с чисти сърца, да общуваме с Теб. Подобавете си, чаяме с Тебе, както си научим. Ние те молим, Боже, и тук на това място. Тогава, когато сме предели час за молитва, да се събираме така, както сме се събрали днес на Господа. Цялата църква. И заедно да вдигаме молитвата на Тебе, както църквата се събираше в началото, Господи. Заедно се събираха да се молим да се да пробъдват в Твоето учение. И ние, Господи, помним знаците, които даваш ти. Земята се пресеше, Господи. На Твоя отговор на молитвите на светите. Ние те молим, Боже, Свято, наистина да бъдеш този молитвен до сърцата. Се събираме всички заедно. Ти познаваш нуждата на всеки един от нас. Знаеш причините, поради които не се събираме молитва на част цялата църква. Молим те, Боже Святи, да подействаш всяко едно сърце, всеки един. А ако ти угодно, Боже Святи, да промени часа или не на молитвеното събрание. Така че да удобно на всички нас. Боже, Божи в сърцата ни, послушай го. Не дай му да го спознаем. За да можем истина всички да научим, но не сме да се съдиваме тук. И да се молим заедно, както е много. Моля те, Господи Исусе, ако като църква сме се грешили нещо пред Тебе, не само всеки един от нас, Боже Святи, ами като грях църковен, който сме спорили. Моля те да го покажеш на всички нас. Да го изповядаме и да го очистиш. И да го вдигнеш. За да изпълни волята, която ти си определил за нас тук в центъра на столицата на нашата страна. Да изпълни волята ти, такава каквато тя е определена за нас тук в центъра. Въпрос има, че сега в името на нашия Господ и Святи Святи Исус Христос, който е вечен с вами.
Той изгонва от тук за нас, очаква да действаме заедно като църква. Второто, което втората система в рамките на Христовото тяло е споделянето на благовестието като система. Забелязвате, че в този текст от Ефесяни 4 глава сте казва в 11 стих Той даде. Ние не си измислихме, ние не си назначихме благовестители, но се казва Той даде благовестители с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за изграждането на Христовото тяло. И става ясно, че когато Бог издига служители с изброените дарби и най-вече с дарбата евангелизиране, благовестване, Той очаква хората, които имат за тази единствена дарба, да вършат всичко сами. Напротив, казва се, че тези хора подтикват останалите части на Христовото тяло за делото на служение. Всички са включени в това дело за благовестване, без изключение. Споделянето на благовестната система като дихателната система в човешкия организъм, защото новият човек, който е дошъл в резултат на свидетелстването на църквата, е кислородът в църквата, Христовия организъм. Тъжно е според едни усреднени статистически данни, че само 1% от църквите нарастват благодарение на свидетелство или евангелизиране. Само 1%. Нарастването на повечето църкви се дължи на преместването на хора от една на друга църква. Но пък има и друго от статистиката. Повече от половината хора биха дошли в църква, ако някой ги покани лично. Повече от половината. Хайде да кажем, всеки втори човек, който сте поканили, би дошъл в църква. Въпросът е дали го правим. Ние не знаем кога Господ и с кого Господ ще докосне и спаси, но имаме призванието да каним и да се доведем свидетели за вярата си. Празниците и църковните събития са така най-естественият и най-лесният начин за привличане на хора към Христос. Но личните взаимоотношения и изграждане на приятелството е най-благословеният, най-плодоносният начин. И това благовестие, което е възложено на всеки един от нас тук, трябва да бъде така осъзнато и трябва да бъде нещо, което да практикуваме и да се учим да израстваме в него. То е съзнателно, но то не е натрапчиво. Святия Дух ни води и ние сме само инструменти, които Бог употребява, за да представи своята вест. Добре е да се състави списък с имената на хора, с които Бог ни среща. Например, продавача в Тодзевен чук, или кварталната бакария, или човека от бензиностанцията, от която най-често зареждаме, или хора от обкръжението, от работата ни. Това, което се описва с гръцката дума ойкос, най-близкото обкръжение на всеки един от нас. Да ги имаме пред нас, да си ги напишеме и да си гледаме често, да прекараме време в молитва. Исус е нашия пример. Той не стоя с учениците през цялото време. Много пъти ги оставаше насаме и отиваше при хората и казва: здравите имат нужда от лекара, не? Здравите нямат нужда от лекара, болните. Не съм дошъл да призова праведните, а грешниците. Така че, ако сме последователни към тези хора, първо се молим за тях, изграждаме приятелство и чак на трето място ние свидетелство. Хубаво е да не бъркаме този ред. Често пъти ни действаме обратно. Трябва първо да се молим, да изграждаме приятелство и след това да им говорим за Господа. Сега ще направим една демонстрация с нашите хористи и мъже.
бих призвал от тях да дойдат тук и да, да ни покажат какво означава църква. Църква, която не е свидетелства. Този кръг са хората в църква. Брат Георг е един външен човек, който иска да влезе, ама не го пуска. Дали не сме ние така? Как мислите? Сега ще помоля църквата да пак да се хванат на ръце, да се обърнат обратно навън. Това означава, че имаме малка стъпка напред. Хората от църквата гледат навън и се съпровачват само в себе си. А сега опитай да влезеш и направите място. И това е, което Господ иска от нас. Благодарим на артистите. Какво ще се случи, ако ние всички хванем ръцете си, заедно гледаме навън? И каме хората. Нека променим отношението си към хората, които са отвън, да бъдем отворени за лична промяна в тази област. Защото не сме ние, които действаме на Святия Дух чрез нас. Нека още двама човека да ни водят в молитва за тази система на благовестието в църквата. Нека си бъдем. Кратки молитви. Кратки, но конкретни молитви. Нека не се притесняваме. Ясни очи, молим те в името на Исус Христос за всеки човек, на който сме споделили Твоята вест. Молим те да ги да напомниш и да ги работиш в сърцето на тези хора. Молим те, Боже, ти да ги доведеш до обръщане, до покаяние, до спасение и да дойдат в тялото Христово, да бъдат част от нас. И сега благославяме всеки един човек, на който сме казали за това. И те молим да го доведеш сред нас. Да го би. В името на Исус Христос. Сега ще помоля някои от хористите да ни представят по един различен начин Псалом 46, който е основа на текста на химна на реформацията. Заповядайте.
прибежище, Бог е прибежище и сила за нас, винаги изпитана, помощ в напасти. Затова няма да се оплашим, ако би се и земята поклатила. И планините се преместили сред моретата. Ако и да бучат и да се вълнуват водите им. И планините да се тресат от надигането им. Няма да се да се оплашим. Останалите системи в този организъм, тялото Христово, църквата Христова, ученичеството, настойничеството и служението. Ученичеството може да се съпостави с храносмилателната система в човешкото тяло, защото ние се храним от Словото и си поим от Святия Дух. Изграждането на програмите е основна задача на църквата и всеки християнин е призван да бъде ученик, да израства във вяра. Как помагаме на хората да израстват във вяра? Проповедите са важни, но не достатъчни. Затова и малките групи идват на помощ. И те се оказват много по-ефективни в този процес. Участниците в тези групи са насърчени да изучават Божието Слово в по-голяма дълбочина, имат време за споделяне, имат време за изказване на мнение, лично мнение върху текстовете, споделяне на нужди, молитва върху нуждите в малката група. Има една по-голяма близост и подкрепа за различни житейски реални ситуации. Въпреки че има значителен напредък през изминалата година с създаването на нови групи, все още не са обхванете всички членове и има такива, които са посещават събранието с част от обществото. Нуждата е също и от ръководители на малките групи. Неделното училище е съществена част от ученичеството и там предизвикателствата наистина са големи. Специално внимание трябва да се обърне на тинейджърските групи, където срещат огромни предизвикателства в този свят, ставайки все по-самостоятелни и ангажирани.
ученичество. Следващата система е настойничество. Както скелетът на човешкото тяло държи тялото, така и настойничеството е важно да държи Христовата, да поддържа Христовото тяло църквата. Ние си казваме, често го казваме и се съгласяваме, че всичко в този свят принадлежи на Бога. Всичко, което имаме, е Божие. Тялото ни, апартамента ни, всичко. Бог ни казва в Битие още от първите глави на тази книга. Когато Той създаде Адам и Ева, те мислиха само за Него и един за друг. Те осъзнаваха, че се гори, нямаха проблем с това, защото мислиха за Него. Но когато Сатана ги изкуси, те станаха себични и започнаха да се срамуват. Започнаха да гледат само на себе си. Те взеха това, което принадлежеше на Бога. Единственото, което иска от нас, е да му даваме една малка част. Бог каза в Битие, че има едно дърво, да не го взима. Да не взима плода от това дърво. Но те взеха от него. Те се фокусираха в малкото, което си бяха харесали. Така и ние. Бог казва в 14 глава на Битие, че има един десятък. В 29 пъти думата десятък или производно се явява в Стария Завет. И в Матей, в Новия Завет, Господ ми казва, че ние имаме нужда подобен начин да отдаваме това, което принадлежи на Него. Всичко останало е дадено за нас да го управляваме. При все това, както Ева съсредоточи вниманието си на забраненото дърво, така и ние се втренчваме в онази десета част, която Бог иска от нас, която принадлежи на Бога да дадем. И като църква, ние сме едни настойници, наследници на определени ресурси, чрез които помагаме делото на благовестието. Колко важно е да не губим перспективата за целта на църквата, въпреки предизвикателствата в личен план и в общ план в този сложен свят. Имаме нужда от благодата сила, която идва от пребъдване в молитва, да бъдем добри настойници в това, което Господ очаква от нас да отговаряме и да действаме. Следващата система е служение. Грижата като система. Служението за определени нужди е една важна част в Божието организъм, църквата. И ние веднага се сещаме за социалната кухня. Да? Това е нещо, което преди доста време със 100% външна помощ църквата започна. Днес този процент на подпомагане външно е много по-малък. Църквата има голяма част от това служение и добре, че е така. И имаме нужда да бъдем по-ефективни в обгрижване на тези хора, които се ползват от социалната кухня. Служението в затвора Богов дол е една дългогодишна програма. И макар да не виждате плодовете за царството тук в нашето конкретно събрание, но Бог ги вижда и това е нещо, което Той е заповядал да прави. Служението в Бългомер, този дом за остани и останали, макар и епизодично, е също така важно. Проектите, които са на дневен ред в църквата, Гладстон и други, са също нещо, за което трябва да се молим. И това е служението ни извън стените на църквата. Има и други системи в рамките на Христовото тяло, като движение за основаване на църкви, но няма да стигне времето. Знаем само това. Ще кажа, че в младост, обществото в младост има голям напредък. Те вече започнаха да се събират както нас в сутрин на богослужение.
вече сте разработили план за привличане на пастир, проповедник. Не може да се каже същото за Пречистотното Христоботе. И това са нужди за молитва. Скъпи приятели, брати и сестри, как работят системите в нашата църква? Ако физическото му тяло се разболее, то прави отиваме на лекар, вземаме медикаменти, предписани, ако се наложи отиваме на операция. Важното е всички системи, всички органи да функционират правилно. Защото ако не така, организма ще страда. Също важи за нашата църква. Дали всички системи, които изброихме и за които се молим, функционират както Бог е предвидил? Дали тялото не страда заради една от тези системи? Дали се ръководим от главата на църквата, на Христос? Нека имаме тази мъдрост да работим заедно, в единство, така че църквата да е здрава и да расте. Защото Христос ни е възложил служение в един свят, който отчаяно се нуждае от него. Нека се молим. Всички системи да работят правилно, синхрон, ръководено от главата, за да бъде Той единствено прославен. Амин. Сега накрая ще помоля трима души за събранието да се помолят за това, за което говорим. Нека се помоля. Повече дързост, повече смелост, повече откритост едни към други. Специално те моля за служението в младост, за служението в Христа. Thank you.
Но аз ще следвам Господа. Нека да го кажем всички заедно. Аз ще следвам Господа. Амин. Преди да премина към конкретните съобщения, бих искал да поканя, ако сестра Ценка има нещо да ни каже за голямата страна на Запад Диана и за семейството си. Здравейте на всички братове и сестри. Аз се радвам да бъда отново в чудесата, да бъда след вас. Благодаря ви за молитвите за моето пътуване, защото наистина имаше предизвикателства и благодаря на Бога, че беше успешно и отиването и връщането. То се чува. Искам да предам поздравите на моите деца, всички вас, към цялата църква. По-голямата част от вас познават моята дъщеря Мартина. Тя е израсна в тази църква и прие Господ Исус Христос. Той може да е загонен, може да видим, която ще може да се видите и с тях. И също да предам поздравите и на пастора Мартина и сестра Светланка, на Ангел Бетин. Няколко дни преди да и сега искам да ви пожелая една благословена година, защото ви виждам за първи път в тази година. Амин. Да. Да продължи с още по-голямо усърдие ръководенето на неделното училище. Виждам други гости. Тези от вас, които са попълнили тези доброволни листчета за дарение, които решават през новата година на дълг, нека да дадат на касиера на църквата, за да може ръководството следващата седмица да изготви по-правилно, адекватно бюджета. И поминаваме това, като напомняме, че следващата седмица ще има общо годишно редовно събрание на 9:30. Нали така? Следващата събота, 26 януари. Тази вечер ще говорим за това, кои са хората, които Бог използва за битка. Не са всички биткажи, кои са хората, които Бог използва за битка. 18 часа. В сряда сестрите от 16:30 имат своето събиране и молитвеното събрание от 18 часа. Утре управителните тела имат своите заседания. Духовният съвет се събира от 18 часа, а настоятелството от 19. Някакво време ще се съберат заедно, за да продължат работата по проекто бюджета. Може да посетите кафе Книжарницата. Там има нови заглавия, Библията в комикси, както сме обявявали преди, песни зумница за месец януари. И там може да го намерите 2 месеца. И други неща. Тази вечер, този ден е за последен за това всеки един от вас, който желае, който още не го е направил, да напише стих или два от Библията, с което ще ознаменуваме 150 години от Цариградската Библия, една инициатива на Българско библиотека. Така че сега след службата и вечерта след службата са последните възможности, след което този арсенал отива в други църкви и страната. Любовта в Христова свързва ни в едно. Едно тяло, което израстваме заедно. Нека да пеем. По време на тази песен ще съберем даренията за Божието дело. Любовта
сестрите в сряда се избрали за девиз на годината. Нека отхвърлим всяка тегота и греха, който ни сплита, и с търпение нека тичаме на лежащото пред нас поприще, като гледаме на Исуса, начинателя и завършителя на вярата ни. Амин. Тогава се стига от послание към евреите, 12 глава, стихове 1 и 2. Сега, любовта на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, делото, ръководството, силата на Святия Дух да бъде и прибъде с всеки един от нас, с домовете ни. Твоето тяло Христово, църквата на това място, в България и по целия свят, сега и през вековете. Амин.